Игра с думи. Най-напред ще прочета думите, които ще участват в днешната игра, за да чуете произношението им. След това ще има кратък интервал, в който вие ще трябва да си изберете само 5 от чутите думи. След паузата ще започна да чета част от думите в разбъркан ред, а вие ще трябва да следите да чуете избраните от вас 5 думи. Ако чуете всяка една дума от вашия списък, значи имате бинго. И така, да започваме. Чуйте думите днес. Backpack. Backpack. Notebook. Notebook. Pen. Pen. Pencil sharpener. Pencil sharpener. Eraser. Eraser. Ruler. Ruler. Glue. Glue. Scissors. Scissors. Scotch tape. Scotch tape. Folder. Folder. Paperclip. Paperclip. Paint brush. Paint brush. Highlighter. Highlighter. Triangle. Triangle. Book. Book. Играем. Слушайте внимателно. Първа дума. Eraser. Eraser. Втора дума. Paperclip. Paperclip. Трета дума. Backpack. Backpack. Четвърта дума. Pen. Pen. Пета дума. Pencil sharpener. Pencil sharpener. Шеста дума. Glue. Glue. И последна седма дума. Book. Book.